Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Знаете, можете да ни слушате и на честотите на Радио България ОНР в цялата страна. Първо ви предлагам да видите кои са темите, по които ще водим дискусия в следващите 40 минути. Бюджет 2024. Оценката на бизнеса и очакванията за следващите 12 месеца. Гост икономическия съветник на Българската стопанска камара, доцент Щерьо Ножаров. И още. Дигитализацията и иновациите в българското образование на преден план. Разказваме за добрите примери. Според бизнеса и тази година се затвърди негативната тенденция, започнала през 2020 и провокирана от COVID-кризата. Фактор за трудната обстановка са енергийната криза и военния конфликт в Украина. Повечето хора, участвали в проучване на Българската стопанска камара, дават негативна оценка на състоянието на бизнес климата, а оттам и на собствените им фирми. На този фон парламентът решава явно до последно как ще изглежда бюджета за 2024 година. Всичко това коментираме тази вечер с доцент Щерьо Ножаров от Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Видях проучването, което камерата е направила за тази, за миналата година, съпоставки за това как изглеждат нещата, но като че ли най-гореща изглежда темата с бюджета. Той касае пряко вас в бизнеса. Вашите очаквания какви са? Какво ще свършат депутатите в следващите часове преди да излязат в коледно-новогодишна ваканция? На първо място искам да кажа, че днес Българска стопанска камара, освен годишната анкета, която провежда за 19-та година, представи и една визия как трябва да изглежда един бюджет. Тоест, това е новият индекс на Българска стопанска камара, индекс за икономическа ефективност. Като там има три насоки в този индекс за икономическа ефективност: иновации, инвестиции, регулаторна среда и реформи, а третото е ефективна фискална политика. Трябва да кажем, че проекта на бюджет, който е внесен и който се разглежда, не отговаря на нито една от тези три измерения и на нашите очаквания. Но като плюс трябва да кажем, че първо имаме позитивни очаквания България в следващата година или най-късно в началото на следващата година да има бюджет, което е важно. Разбира се, най-силно ще засегне общините, но и бизнеса. Вие имате ли опасение, че парламента няма да гласува бюджета до края на тази седмица? Не, по-скоро. Всъщност политическите импулси, емоции, както виждаме от медиите, са силни, но не виждаме чисто техническа пречка или пречка по същество, която да е припъни камък между социалните партньори, т.е. бизнес, синдикати и правителство, нещо непреодолимо. Така че дотолкова, доколкото нещата не са повлияни от емоциите, би трябвало бюджета да бъде прият. Ама лошото е, може би, в някаква степен, господин Ножаров, че емоциите на моменти надделяват, ако гледаме и днес какво става в парламента. Лоша шега ли е това? Тя е лоша шега с оглед желанието на България за членство в еврозоната от 1 януари 2025 година. Нещо, което отлагахме и трябваше да се случи даже още от сега, от януари, нали да, така? Да, но тъй като докладът ще бъде изготвен юли месец, ние ако влезем в годината без доклад, какво ще мерим, нали? Една неуправляема фискална политика, която влияе на параметрите, които ще се изследват. Реално ли за вас е 2025 в еврозоната? Да, реално е. Бизнесът има очаквания позитивни за тази дата. Дори в анкетата, между другото, трябва да кажем, че 60% от фирмите респонденти, които са 800, са позитивно настроени спрямо 47%. През 2021 да, виждам тези данни. Да, точно така. Тоест бизнесът наистина е позитивен. Бизнесът желае приемането ни в еврозоната и считаме, че датата е реална, да. Доколко обаче и влизането на България в Шенген по някакъв начин ще има отражение в бизнеса, ако всичко върви много добре, както изглежда, това да се случи още януари? Имаме надежди. Виждаме, че има някакво размразяване на ледовете с двете основни държави, които до момента бяха против.
Надяваме се това да се случи, тъй като към досегашната практика няма държава, която е станала членка в еврозоната, която поне частично да не е влязла в Шенген едновременно с това, както например направи Хърватска или пък Естония първо влезе в Шенген, после в еврозоната, така че и мога да изборя всички други примери, така че се надяваме това да се случи. Отделно бизнесът губи милиарди годишно от транзакционни разходи, наистина не милиони, а милиарди. Първо престой по граници, времето е пари и след това директни транзакционни разходи, разбира се, които са свързани с шенгенското пространство от гледна точка на такси и всякакви други. Така, даже вие като казвате престой на границите, аз се сещам, че това лято отново се чудихме какво да правим с големите опашки от камиони по границите с Гърция, с Румъния, на Дунав мост. Всичко, което се повтаря всяка година. Да, и България и Румъния са единствените държави, които са изцяло изолирани от Шенген и изглеждат като наказани в тази група на 27 държави, което до някъде носи негативен имидж от гледна точка на чуждестранните инвеститори за тези две държави, което не е много справедливо. Да поговорим сега и за анкетата. Голяма част от хората, които са участвали в нея, бизнесите казват, че 2023 е била сравнително тежка. Но ако трябва да я съпоставим с 22-а, има ли промяна или все така трудно изглеждат нещата? Ами, за съжаление, все така трудно изглеждат нещата, тъй като имаме наслагване наистина на кризи. Вие изброихте някой, но трябва да почнем още от пандемията и чак след това енергийна криза, война в Украина. По някакъв начин сега е конфликта в Израел? Къде е основният проблем? 75% от фирмите насочват нещата към работна ръка и към административно определение на минималните работни заплати. Знаете, че сега скока за МРЗ ще бъде 19,6%. Т.е. почти 20%. Тук нека да съпоставим България с някои други държави. Ако мерим отношение, т.е. темп на нарастване на производителност на труда спрямо темп на нарастване на средни работни заплати или минимални работни заплати, при България имаме дефицит от 10%, докато при държави като Германия, Хърватска, Унгария и други е между 0,05 и 0,03. Т.е. какво се опитам да кажа? Имаме рязко нарастване на разходите за бизнеса при висока конкуренция, тъй като голяма част от бизнеса е подложен на стоки, на които не може да увеличава или да влияе на цените. Всеки може да си поръча нещо сега, през телефона вече. Да, говорите общо за бизнеса, който усеща различни трудности през 23-та. Вероятно някои от нещата ще пренесем и следващата година. Но кои бизнеси най-много усетиха трудности през вече завършващата 2023-та и успя ли държавата по някакъв начин да им помогне така, че да оцелеят? Може да кажем, че отчасти по отношение на енергийните цени имаше подкрепа от страна на държавата. Това, което се опитах да кажа обаче преди малко е, че държавата с това административно определение на различните заплати и доходи всъщност оказа силно сътресение на тези бизнеси, при които средната работна заплата е по-близо до минималната работна заплата. Кои са те? Хотелиерство, ресторантьорство, туризъм на първо място. След това обаче трябва да кажем ВК сектор, което е интересно, защото много казват, тя разликата е малка при тях, защото има сив сектор, но ВК-тата са управлявани от общините. Т.е. ние не можем да кажем, че общините създават сив сектор. Също така сектора на услугите, т.е. търговия, там също имаме близка граница между средна работна заплата, минимална работна заплата, т.е. бизнесите, които са повлияни. Тук обаче може да кажем, че високотехнологичните бизнеси, тъй като при тях 80% от общите разходи са разходи за труд, т.е. разходи за персонал. Вие плащате на хора, останалото е найем за помещение реално. Видях, да, че според цифрите само 14% от анкетираните казват, че има подобряване на бизнес климата по някакъв начин. Състоянието на компаниите също се променя при много малко хора. 22%. Тревожи ли ви тази цифра? Определено ни тревожи, тъй като фирмите ни виждат позитивна подкрепа от страна на държавата. Ето в новия бюджет
Много се говори, че държавата прави инвестиции, но то всъщност става дума за публичните капиталови разходи, които са между 3 и 6% от брутния вътрешен продукт. Няма нищо за частните инвестиции, т.е. бруто капитал, образуването на основен капитал, което в България е 16,8%, докато средно за Европейския съюз е 24%. Държави като Румъния, Хърватия, Естония имат 29%. Т.е. ние нямаме локомотив на икономиката, който да изтегли доходите. Държавата ни подкрепя по никакъв начин частните инвестиции. Как да ги подкрепи? Пак още един пример. Ние се хвалим, че при нас ние сме с най-ниската данъчна ставка в Европейския съюз, което не е вярно. Защо? Защото в Естония тя е 20% корпоративния данък, в България 10% ставката, но ако гледаме ефективна данъчна ставка, т.е. начин да свиш облагаемата основа, става така, че ефективният данък в Естония е 10,2%, в България 9%, т.е. само 1% разлика. При равни други условия, обаче при тях по-високо върховенство на закона, по-компетентна, активна работна сила, инвеститорите отиват там. Видях, че темата също с върховенството на закона и корупцията по някакъв начин също е застъпена в тази анкета и ми прави впечатление, че именно 60% от участвалите казват, че по степен на важност проблема с корупцията е значим. Да, те са, както вие казахте, те са свързани 4 индикатора. Значи върховенство на закона, ефективност на правителството, дигитални публични услуги и корупция. По тези 4 индикатора, между другото, по базата данни на Световна банка, България е единствената държава в ЕС, която е с отрицателни стойности. В ЕС-27, което съвпада очевидно и с мнението на бизнеса. Тук трябва да се постигне много. Разбира се, към момента се извършва конституционна реформа, която се надяваме да даде резултат, защото при една ефективна съдебна система корупцията би трябвало да намалее. На второ място, при повече дигитални публични услуги бизнеса няма да има достъп с бюрократи, т.е. с чиновници. Всичко ще се извършва онлайн, също корупцията ще намалее. Ако тези неща дадат резултат, които в момента се извършват, а бизнесът има надежди това да стане, но пък все още не е станало, може би тогава фирмите ще бъдат по-позитивни. Тоест фирмите очакват завършване на реформите. Те виждат, че правят реформи, но тъй като от десетилетия говорим, че правим реформи, но те се не завършват, а ако завършат, може би фирмите ще бъдат по-големи оптимисти. Доколко обаче оптимистично изглежда решаването на проблема с липсата на работна ръка, виждам, че 75% от хората казват, липсата на работна ръка е голяма трудност и след това вече се подреждат бюрокрацията и регулаторната тежест. Това е сложен въпрос. Може би питате как да бъде решен за бизнес. Това е много голям проблем. Бизнеса от години се опитва да стимулира правителството така, че България да привлича работна ръка от чужбина. Така наречените зелени, сини и всякакви карти от трети страни, от български общности в погранични близки региони, пак от трети страни, които са близки до нашата култура или пък дори от други. Към момента обаче това, което е проблема, е, че България трябва да завърши реформите в някои сектори. Например, сектора на здравеопазването, защото специалисти от трети страни също искат определено качество, т.е. качествено здравеопазване, качествено образование за техните деца, когато прививат тук. Не всичко е свързано с доходи, т.е. трябва да завършат реформите, чиста околна среда и чист въздух за дишане. Имаме да си свършим определена работа, която ние не сме свършили. Не става дума само за доходи и заплати, предоставени от бизнеса. Виждам обаче, че голяма част от бизнеса дава обратна връзка за това, че често променящите се закони също са голяма пречка. 61% по-точно от анкетата отговарят, че често променящите се закони са по-голям проблем дори от корупцията, за която 59% дават всъщност, че е проблем. В България редица закони се променят между 2 пъти и 3 пъти годишно, което е голям стрес за бизнеса, защото бизнес плановете на фирмите върват на годишна база. Тоест, вие правите един план за годината и когато един закон ви се промени 2 пъти през годината, това е стрес за бизнеса. Например, минималната работна заплата, имали сме периоди, когато МРЗ се променя 2 пъти годишно в последните години, даже 2 пъти се случва. Да, динамични времена. Обаче, като говорите за заплата, виждам сега, че
Близо 70% от работодателите смятат, че в следващата година ще трябва да увеличават заплати. Това се дължи на какво? На липсата на работна ръка, на възможност да бъдат стимулирани служителите да получавайки повече, да произвеждат повече, защото виждам тук едни други данни, които казват, че падат обемите на производство и продажби. Това по-скоро се дължи на конкуренцията, тъй като когато вие имате квалифицирани специалисти, се опитвате да не ги загубите. От една страна вече така квалифицираните кадри в сектора на услугите могат да бъдат наети на дистанционна работа от холандци, австрийци и други. И през компютър един счетоводител може да обслужва и холандски, австрийски фирми, вие може да го загубите. Тоест фирмите един вид се опитват да запазят квалифицираните кадри, като им увеличават доходите и се стремат те да бъдат насочени към европейските. Очакванията са средните работни заплати да нараснат с 11%. Средната, говорим. Нали, казахме за минималната, ще е почти 20%. По-скоро на това се дължи и другото компенсиране по някакъв начин все пак на инфлацията, за да бъдат запазени и обучените кадри. Тук не говорим таланти, които са високо квалифицирани, а обучени кадри, които фирмите обикновено на база на менторски програми се налага да обучават между 1-3 години, които да работят със специфична техника. Така че запазване на кадри аз би го нарекал чрез компенсиране на инфлация и чрез достигане до нивата на конкуренция, която е европейска по отношение на доходи. Виждам, че половината от бизнеса участва в тази анкета, планира увеличаване на обема на производството си. Означава ли това, че постепенно страната ни излиза от тези тежки години, след като говорим за увеличаване на обема на производство, някои дори обмислят предлагането на нови продукти, търсят нови пазари? Ами първо нека да кажем, че глобалната европейската и българската икономика са в период на дигитална трансформация. На следващото място фирмите се приспособиха към шоковете, които са ресурсни и суровини от войната в Украина и енергийните шокове. Така че вече приспособявайки се към тези шокове, те по-добре могат да организират производството си. И глобализацията, конкуренцията ги кара в условията на тази дигитална трансформация да излязат от старата палитра или портфел на продукти и да минат към нови, които са с по-висока добавена стойност. Трябва да имаме в предвид, че високотехнологичният износ на България като част от общия износ леко все пак нараства и достига 8% в момента, което е аналогично на Румъния и Хърватия. Като цяло вървим успоредно с тях по отношение на продукти с висока добавена стойност. Така че става дума за един стремеж към все повече продукти, свързани с висока добавена стойност. Интересно ми обаче как обяснявате това, че 30% от бизнеса възнамерява да открива нови работни места. От една страна казва, няма кой да работи, криза на кадри, чудим се как да ги внасяме от трети държави, от бившите съветски републики. От друга страна откриваме още работни места. Как обясняваме едното на другото, т.е. какво пазара иска нови продукти, обаче няма кой да ги произвежда ли? Пазар иска нови продукти от една страна, от друга страна, аз казах, приспособяване към суровинните енергийните шокове, т.е. известно възстановяване все пак на производителността на фирмите. И от трета страна наблюдава се опит за включване на извън работната активна работна сила, т.е. тие, които имат възможност да работят здравословно, физически и психически, имат образование, но до момента по някаква причина не са били включени в пазара на труда. Сега все повече се наблюдава една тенденция към привличането им в пазара на труда по различни начини, включително и с държавна подкрепа. Тук това трябва да се подчертае, че все пак Министерството на труда и социалната политика напоследък полага такива усилия. Доколко, последен въпрос ви моля за кратък отговор. Всъщност бизнеса в България е готов да инвестира в иновации, в развитие, в дигитализация, в развиване на умения и компетенции на своите служители? 60% от респондентите на тази анкета, която е с 800 фирми, са отговорили, че работят по този въпрос, имат желание, правят го, използват включително европейски фонд и план за възстановяване и устойчивост, национални ресурси, така че българският бизнес е насочен в тази посока. Благодаря ви много за участието. Данните сами показват общо взето тенденциите как се движат. Да видим какво ще се случи с бюджета и как ще изглежда началото на следващата година, не само за бизнеса, за общините, още за всички нас. Още веднъж ви благодаря. Ние се връщаме в студиото само след минути. Реклама сега.
Дигитализацията и иновациите в българското образование е на преден план. Разказваме за добрите примери.